Първа копка за изграждането на нова детска градина в Стария град бе направена днес, 22 октомври, от кмета на Несебър Николай Димитров, председателя на Общинския съвет в града Благой Филипов, Адем Севим, председателя на Общински съвет в Къркварери, и неговия главен съветник Тайлан Севим. Новата детска градина се изгражда по проект за трансгранично сътрудничество за подобряване на социално-образователната инфраструктура в двете общини и е на стойност близо 400 000 евро, като Община Несебър е водеща организация, а партньор е Община Къркварери. Новата детска градина ще е 8-та детска градина, която Община Несебър строи от 2009 година насам, което доказва, че Общинска администрация Несебър полага големи усилия за социално отговорна политика с грижа към най-малките, каза кмета на Несебър Николай Димитров и допълни. Сигурен съм, че до година, живот и здраве, тук имаме малко укрепителни мероприятия, защото е свлачищен район, съгласовки с Министерството на културата, но всичко това сме минали преди време. Един дълъг път от около 4 години, защото тук терена беше проучван, имаше спасителни разкопки. Вече е факт днеска първата копка. Надявам се, че Несебър следващият сезон ще засияе нова детска градина. Повече от 10 години в Стария град не е имало детска градина. Целодневната детска градина, която е филиал на ОДЗ Яна Лъскова, ще бъде разположена на улица Месамбрия номер 42 в непосредствена близост до етнографския музей къща Москояни и читалище Яна Лъскова. Сградата ще е на 2 етажа с площ от 210 квадратни метра и ще е с традиционен архитектурен образ, съответстващ на архитектурата на Стария град. Тя ще се вписва в заобикалящата я среда и ще е в синхрон с околните постройки. В нея ще се обучават 2 групи по 24 деца, като специално място ще заемат творческите занимания – рисуване, пеене и други изкуства. Очаква се новата детска градина в Стария Несебър да бъде готова за предстоящия летен сезон.